в писмен или устна форма на следващото заседание на Общински съвет, освен ако Общинския съвет не е решил друго. Тоест не мисля, че има това ограничение за задължително и само чрез председателя на Общински съвет. Това, че правилника е описано, взема се май повиш закон от правилника за дейността на Общински съвет. Така че смятам, че не сте напълно прави. Безспорно в ЗМСМА така е записано, както цитирахте, но правилникът точно това е функцията да уреди самата дейност, реда, по който се извършва в случая питанията, говорим за питания. Тъй, че самия правилник има статут на нормативен акт, вие сте го приели, направите една справка в другите общини, абсолютно по същия начин. Те ще трябва да го спазвате. По този начин е уреден този въпрос на всякъде. Безспорно, всеки съветник има право да отправя питания до кмета. Това е израз на неговата контролна функция като общински съветник. И просто този ред трябва да се спазва. Чрез председателя той има ангажимента да предвижи питането и да ви отговори на следващото заседание, да ви предостави отговора на самото питане. Няма нещо нередно, че така е правилник. Вие сте го приели този правилник, трябва да го спазвате. Заповядайте, искате да кажете, че ако питането бъде входирано на основание член 33 от ЗМСМА в деловодството на общината, то кмета не е дължен да дава отговор? Не. Искам да кажа, това просто трябва да е по реда, по който е уреден в самия правилник. То ЗМСМА няма как да уреди всички въпроси. В детайли вашата дейност на Общинския съвет се урежда в правилник. И трябва да го знаете да го спазвате това. Понеже аз имам правилно такова искане за предоставяне на информация, през ноември месец входирано в деловодството на общината, не деловодството на Общински съвет чрез председателя и отговор все още не съм получил от администрацията, приемам като мълчалив отказ, понеже сроковете отдавна се изтекне. Наредно ли е вкарано питането, като е внесено в деловодството на общината, позовавайки се на член 33 от ЗМСМА. С тая умисъл съм го вкарал именно в деловодството на администрацията, не на Общински съвет. Доколкото разбирам от вас, питането не е направено по реда на вашия правилник и вие да спазвате правилника. Ако сега подавам искане с административен съд да ми се отговори, какво ще последва? Дали няма констатацията на съда, че неправилно не ми е отговорено на това? Какво ще отговори съда, нямам представа. Ваше право се, но в случая даже не мисля, че има основания да се разгледа това ваше искане от съда. Благодаря, господин Валев. Колеги, във връзка с питането от групата на ПП ГЕРБ, кметът е пуснал уведомление до Общински съвет с входящ номер 81 от 26 февруари 2025 г., че ще отговори на заседанието на последващото заседание съгласно член 117 алинея 2 от правилника за работа на Общински съвет. Уважаеми колеги, преминаваме към проекта за дневен ред. От вносителя нещо допълнително. Да, има точка 12. Изменение на решението на номер 244 от 19.12.2024 г. Да се чете изменение на решението на номер 244 от 28.11.2024 г. Благодаря. Колеги, бих желал да ви кажа, че постъпиха следните допълнителни предложения към проекта за дневен ред. Първото е вземане на решение за членство в Регионалната асоциация на общини Тракия, избор на делегат и заместник делегат. И с другото е финансиране на местни дейности по приемане на бюджета на община Раднево до 2025 г. Други мнения, съображения по предложения